Здравейте хора, в момента гледаме на пуста реклама, която най-накрая свърши. За да получа тази бомбичка, дали съм я получил. Плей, получил ли съм я? Господи, получил съм тази бомбичка, какво правиш тя? Да, таймери, да, стикс, какво правиш? Добре, получих тия 3 нови оръжия, брадичката, тетуи и тетуи. Там е най-новото. И сега трябва да събереме 5, за да се издигнем нагоре. Да ще успеем. И ще събиеме се един птички нова арена. И сега ще го бия 100%, хвара 100% ще го бием. Това къняк. Това е много по-раз нещо, хора. Аз съм милостив. Колко беше лесно това, хора. Той грам живот май не ми има храна. Пак ще играме така. Пак същата стратегия, хора. Бомбичка. Магаш от мене. Ти мене, не. Добре. Защото си много просто ще ти дам награда. Още една лесна победа, хора. Пак ще събиваме така. Къде не станем, но разбира се. Да, пич. Искаш една бомба. Пич. Мой съм. Пак на 32, ама нищо. Да. И пак ще го бием. Що са брадички са очите, бе? Вие сините са все по брадички. Що са сини брадичките и толкова ги обичате, бе? Що са сини ли, бе? Побера! Добре. Още 2 игри. Отключихте това. Няма да пробвам тука. Той с къде, бе? Къде ще ти, бе? Стиг се, да. Бей, он ще пропадне. Не пропадна. И он ще ме скара в света, бе. И аз стана с... Те така. Доза стана. Добре. Братичка. Много просто. Ще кажа нещо. Много си просто. Още една победа. Там. Добре. Сега къде? Тук ли са пуснали, бе? Не може да се приложи стратегията, хора. Мога това да приложа. Он сега ще приложи същото. Чакай, бе, това не е във време, верно. Хората съм... Да.
Мисля си, че съм минал през тази скала до кораба, ама казах ви, че ще ползва също, като да го направим. Няма много голям избор, какво друго да направиш, ще направя едно от най-разумните решения. Часа. Барабани. Телепортирам. Това е най-разумното решение. Не, това беше лошо решение, не. Това беше лошо решение. Точно заради това. Ама, той съм се прецака. Това ли се брои, бе? Факано. Ако не го докосна... Факано. Това е много гадно. Нека поставя, аз ме загубил. Ей, он загръмна и себе си, бе. Има надежда, хора! Обрат. Обрат в нещата. И в криза пак печелим, хора. И получаваме щита. Щита е много полезен. Хора, тук ще подписвам този клип. Абонирайте за моя канал. Дайте един палец нагоре. И бай-бай.